България за 27 наши сънародници, поне за толкова знаем, пътешествието до Мексико се е превърнало в приключение, но далеч не е такова, каквото са очаквали. Много случаи навърнати от самолетите обратно в България, депортирани от мексиканските власти. Щастливи са върнатите веднага със същия полет. По-лоши и страшни истории ви разказахме, включително с рекордьорите. 5 дни задържани в някакво помещение на летище Канкун. Наши сънародници с изрядни според тях документи, регистрации, ваучери и така нататък. Без нормална вода и храна дори, включително и бременна жена. Ние потърсихме българските власти. Ще чуете след малко нашето посолство дали се е поинтересувало и дали знае защо изрядни българи се третират като престъпници. Първо да си припомним част от разказите. Предоставихме ваучер с резервацията за нашата почивка, самолетните ни билети. Без всякакво обяснение ни поискаха личните мобилни телефони. Задържаха ги и ни казаха, че няма да влезем в Мексико. И след това бяхме разделени и заключени в две отделни стаи. Помолих да ми дадат якето или помолих поне да си обуя маратонки. Това беше отказано в началото. След което ми дадоха едно фолио за хипотермия, с което да се завивам. 5 дни нямаше вода. Носиха ни пликчета, турбички, вързани отгоре с възел, в които имаше вода с лимон и захар. С молив за устни на едно на туалетна хартия написахме телефона на майка ни. И сега Милена Иванова, посланник на България в Мексико. Включваме я по Viber. Здравейте, госпожо Иванова. Разбрахте ли вие, в крайна сметка, за колко хора става дума? И разбрахте ли каква е причината всъщност да бъдат връщани тези хора от мексиканските власти, при положение, че нашите сънародници твърдят, че са били с абсолютно изрядни документи, резервации и всичко, което е необходимо? Здравейте. Добро утро. Добро утро на зрителите на сутрешния блок на Нова телевизия. Данните, с които разполага посолството или българските граждани, които се обърнаха до момента към нас от месец октомври до днешна дата, са 18 случая, 18 български граждани. В последната една седмица беше изпратено писмо от Обединение туризъм Бъдеще за туризма, извинявам се, ако бъркам името, на Българската туристическа асоциация, която подаде информация за още случаи. Очакваме в момента да ни бъде даден пълен списък на българските, българските граждани, за които те имат информация, за да може ние да предадем и тази част на мексиканските власти. Извън официалната кореспонденция, каква е причината? Разбрахте ли? За съжаление, до момента ние нямаме получен отговор от мексиканските власти за причините, поради които български граждани биват върнати и не допуснати до територията на Мексико. Как си го обяснявате? Не мога да зная. Разстоянието между Мексико и Канкун, столицата Мексико и Канкун, е около 1500 км. За съжаление, нямаме почетен консул, нямаме консулство там, което колеги, които на място да отидат и да видят за какво става на въпрос. Не успяваме, когато близки на българските граждани се свързват с нас и подават сигнал, че те са задържани и че нямат контакт със своите близки. В малкото случаи, които сме успяли да се свържеме с миграционните власти на летището в Канкун, информацията е била, че просто техните документи не отговарят на условията за влизане в страната. От всичките тези 18 граждани, повечето са семейства, двойки, сме получили отговор само за един от всички тези случаи, в който се посочва като причина за отказа, че хотелската резервация не е била предварително предплатена, поради което няма гаранция, че посочения от лицата адрес ще бъде наистина този и те не могат да обосноват достоверно престоя си и адреса на пребиваване в Мексико. А какво означава, че са имали проблем с документите? За какви други проблеми са? Такъв детайл някакъв успяхте ли поне да изясните? Айде, в единия случай е резервация, първо. И второ, кажете, мексиканските власти имат ли право по такъв начин да третират чужденци, да ги затварят? Има хора, които са стояли 5 дни, да ги лишават от всяка възможност да се свържат с когото и да било, а да не им осигуряват преводач, така че да са наясно защо са там, да.
За всички тези случаи, да. Случаят с двете семейства, които престояха 4 денонощия на летището в Канкун, да, знаеме. Ние бяхме във връзка с техните близки и съвсем случайно, петък след обед беше, когато успяхме да се свържем с дежурния началник на миграционните на летището в Канкун, помолихме да ни свържат с българските граждани и това е единственият случай, в който ние, на жива връзка, успяхме да разговаряме, да се свържем с някои от пострадалите и да поискаме информация реално какво се случва с тях. По отношение на невъзможността и липсата на съдействие от страна на властите на летището в Канкун да свържат българските граждани с посолството и невъзможността да разполагат с преводач, това вече беше поставено от страна на посолството на срещи във Външно министерство, на срещи с представители на Националния миграционен институт на федерално ниво тук в столицата Мексико и очакваме и настояваме да получим отговор. Това е служба миграция, където те затварят в тези помещения, миграционни служби, а те затварят с други пътници или какви са тези другите, с които трябва да съжителстваш 5 дни? Може ли да са криминално проявени? Не мога да знае какви са другите пътници. Информацията, която ние получаваме, имаме от социални мрежи и от български граждани пострадали и били поставени в такива добре условия. От мен последен детайл, а много ни притисна времето, кажете ни, трябва ли наистина, ако ходя в Мексико преди това да съм предплатил престоя си, не мога ли да си избера хотел или да отида на гости на някого, без да го описвам предварително? Има ли такова изискване? Съвсем накратко само да кажа, до средата на миналата година всеки чужденец, който влизаше на територията на Мексико, попълваше хартиен миграционен формуляр. В този хартиен миграционен формуляр всеки казваше адреса на който, посочваше адреса на който пребиваваш и времето, където, за което се пребиваваш. Това вече го няма. Замени се с електронни защото ни е изтекло времето, извинявам се, друг път ще говорим пак. Да, и аз имам още въпроси, за съжаление. Реклама. Да, дано да няма продължение тази история.